кучета и кърдетят и един търговец и си приказва. Има. Намират силови кучета в нашия град. Стигат, да има човек. 10 грифона, 5-6 пънтеля и още толкова сетера. Ама като кучета е този мишмурок, дето стои на срещи, няма по цялата земна територия. Само че е балкон и не го продават. Ама как? Какво си? Той не е балконин куче. Той, какво ти куче? Той ще се хръмна куче. Екстра. Щом не го продава човекът, няма как. Не го продават, ама те ме куците не бъде хемисон, не вижда вече 100 качки, ама нали има голяма куцата, държи го и не го продават. Защо тогава, като сте лесно да се храните? Какво си да? Дайте за мен. Ако пак някой да се гледа в очите, следствие значи, пак ще си купите. Видно ме годиня, не умее да отгледаш ръката в тока и двата курата си силите. Да седиш да продадеш, то не е куче. Трябва да кажа това куче, макар да се бъде в четвърти клас, не е ли по-добро от него? Не ни е да продам, видно ми е. Свигнате, ако се взима задава, доли ще уми връщавате до след къщи, Доли ще докара търба, диване, доли ще плати полица на банката. Кажите, не можеш да се смееш от това. Кучите ми храниш и на лъж ще ми ходиш. Кучето ма картина. Видиш, само ще речеш. Английска порода. Пуснеш от края на града. Поречеш само. Седиш в някакъв дружен, чакай да ти принесе заек само. Излети като села, тук душни, там душни, сплеси в мен да се
Франция, той на масовото не плюе. Само едно ще ти кажа, щом погледнеш ръцете му и му дадеш парите, качвай се на колата и дим да те няма. Останеш ще за утре, още по-мъжка ще му стане и тогава ни отговаря. Тъй, пишнеш ли го, дим да те няма. Чакай там сега. Нали ще е по една раз на телефон? На лаучке. Мъжо ми, ама ще ми. Дома човек у мене и си гледа в очми. Щом търговецът се замина и банката хвърли траура, че като събра компанията, вечерта на Петки, Иванки и кръчмата, че ядене, мило мале, че пиене, че плюскане, че ръченици, че дюче, досъмнал. Намери си на халата и спани си вдъхва. Пустите му куче. Само се отваряше чуждите кухни по цели тенджери, с манджа златваше четири да вода и хляба из подниците падаше. Не ставаше ръце в колко се задържи, че чупна Марина да изсъхне, а срещните деце на улица скрият. Грабно ръце и ягодно му става.